приятели, това е част трета. О, я да видим в тази къща има ли някой? Да. Не. Той път аз искам да карам, аз не съм карала никога. Нихат, моля ти се, аз искам да карам. Що не му седна? Нихат, плиз, искам аз един път. Що не мога се качи на той тъпото място? Сейл... Много се ядо. Разгеле. Не, аз Нихат да кара. Че аз нещо не мога. Сече ти пистолета как се го направи такъв? Някой от вас да си намали звука. Тук вътре има хора. Аз просто ще взема коня и ще ходя където си искам, където няма хора, очевидно. Хайде всички да сме с коне. Да, обаче ме следвайте мен. Чакайте. Само аз трябва да съм с кафяв кон, а вие с черни да не се различавате. Добре, хайде. Сега чуваме на някъде и аз където не знам. Сега пак ще проверим. Там е на тайно място. Къде? Елате. Къде бе, къде си? Аре. Чакайте. Може да се катим. Да. О, мага. Как да ни се казва нашите конени? Аз не знам как да изляза този басейн с коня, бе. Той коня потъна съвсем. Освен да си махнем конете и тъй. Ма то не ми дава да си махна коня. То не мога. По-добре да дадем рестарт. Видеото от начало ли искаш да го почнем? Аре малко да се посмеем. Опитвам се да скача. Как се казва нашите конени в коментарите да напишат? В коментар да напишат в следващия епизод как да се казват нашите коне. И за това видео ще го спрем, хем да се реснем. Чао, следва част 4.